От Иванчо. Иван и Петко. Да. От Иван и Петко. Айде да видим подаръка сега. Това е най-важният подарък. Иванчо и Петко. Подарят най-добрия и най-важният. Подарък е от Иванчо и Петко. Браво, браво, аплодисменти, това е една много хубава семейна картина. Браво, екстра. Много хубав спомен от деня. Екстра. Иванчо и Петко, браво. Това е от Иван и Петко. Племенниците на рожденичката. Това са племенниците на рожденичката. Браво, един поздрав, Айде, един хубав ключек за двама на братия, дали? Айде. Така, започваме с подаръци и пожелания към рожденичката и нейното семейство. Има думата братовчетката Николинка и семейство. Най-важното е здраве да дава Господ с парична сума 200 лева жива и здрава да си, 10 лева за оркестъра. Айде, швейцарецо, Иванчо, швейцарецо.